Здравейте, аз съм Радо. Нека да направим сега залозите. За утре избрах мачове от Европейското първенство. В смисъл такъв, те всичките ще бъдат само от Европейското първенство до края, за да не прогнозираме и други лиги, иначе играем и други лиги. Днес хванахме някакви фишчета там с по 5 и 10 за по 100 лева. Така че се случват. Разбира се, с мачовете от Европейското с Хикса на Англия беше доста фъни. Така, нека да видим сега. Да, чакайте да ви го покажа, между другото. То в Дискорда съм го дал и с головете. Нека да видим къде беше. Ето го, тук е Дискорда. В VIP-а. Къде то VIP е? Ага, и го е. В смисъл това беше в VIP-а. Фиш, който си излезна, както виждаме, лесно. Словакия да вкара и Грузия да вкара. Така, нека да отидем сега на мачовете, да не се бъркаме вече. Така, какво избрах? Избрах Франция и Белгия мача, като съм дал Белгия или равен. Защо Белгия или равен? Те са доста равностойни тези отбори. Между другото, интересното е, че мачовете между тях не преминават с много голове и всичко може да се случва. И двата отбора разполагат със страхотни индивидуалности, но нещо, това, което виждаме на Европейското първенство, което те ни демонстрират до сега, нали, имам предвид в груповата фаза, е доста разочароващо и от двата отбора. В смисъл такъв, че Франция е отбор, който е пълен с играчи в Барселона, Реал Мадрид, Висшата лига, топ клубовете, ПСЖ, Байрен, където се сетите топ клуб има французи. Аз не знам, тези могат да класират няколко отбора на европейско или на световно първенство без проблеми, обаче тази игра, която демонстрират, просто е потресаваща. В смисъл такъв, че какъв е смисъла на тяхната игра, не мога да ви кажа. Това, което виждаме, ние разчитаме Нголо да е насякъде и този Канте е наистина някакъв човек от друга планета. Той търчи навсякъде и обикаля. Французите не знаят. Има един Рабио, който седи зад Канте и неговата цел е да фаща и да рита и да спъва всичко живо. В смисъл топка може да мине, но човек не. Общо взето това е системата на Франция и да подаваме на Килиан Мбапе да измисли нещо или да надбяга нещо. Само че проблема с Мбапе е, че явно в главата не е толкова силен, колкото в краката и нещо не му се получава. Може би трябва някой друг да ги измисли от халфовете, но на този етап разчитаме на мускулите и на издръжливостта и тичането на Кате, който има невероятно КПД. В смисъл такъв страхотен играч. Жалко, че няма да го гледам още дълго. От другата страна пък са отбора на Белгия, който какво да кажем и за тях. Там с същите индивидуалности като в Франция, смисъл такъв уникални, страхотни играчи. Имат един магически Кевин Де Бройне. Не само той, Доку демонстрира уникална бързина, смисъл, финес, техника, всичко, но просто този отбор нещо не може да заиграе като отбор. Ярки индивидуалности, би трябвало да е страхотен отбор, но уви. Мисълта ми тук е, че не знам. Там пък се разчита на това, давайте всички да дадеме на Кевин, той ще измисли нещо и ще центрира на Лукако и да се молиме на Господ, нали, Лукако да не е в засада. Защото ако е в засада, ще отпенат гол. Ако не е в засада, ще вземе да я направи. Ако има и ден, разбира се, защото гледали сме Лукако и знаем, че човека е способен на всичко, смисъл, може да пропусне и най-невероятното, но за капак на всичко мисля, че това, което му взе и стана за подигравки от цял свят след тия 3 мача в групата, мисля, че точно Лукако по ирония на съдбата ще се разпише срещу Франция, но да видим. Може и да не е така, разбира се. В този матч не очаквам много голове, тъй като двата отбора показаха, че обичат дефанзивната игра и мисля си, че няма да видим много голове. Въпреки всичко не залагам на това да видим или да не видим голове. Просто ще игра на сигурно. В смисъл сигурно, то няма сигурно в този матч, но игра Белгия или равен, тъй като Белгия даже записа и загуба в груповата фаза, както знаеме. Те не бяха губили повече от 40 мача. Мисля, че е ред и на Франция да изпита такава, но за видеото ще го играя по този начин с двоен шанс. Иначе бих го натиснал този матч само за белгийците.
пък ще видим. Втория матч, който избрах е Португалия срещу Словения. Тук какво да кажем? Имаме Давид срещу Голиат. Ярко изразен фаворит в лицето на португалците и един отбор, който е приятна изненада към този момент. Успя да направи 3 хикса и да се промуши в групата. В 2 мача завърши 1-1 и последния 0-0 с Англия. Така, тук именно заради това нещо ще дам и двоен шанс, защото знаели се, мога пък да решат да направят и четвърти хикс пък и да им върши. Сега, този четвърти хикс, дали ще бъде с голове или без голове, също не искам да се ангажирам, тъй като това са фази на елиминации. До тук във всичките мачове видяхме голове. В оставащите два, специално в Австрия, Турция, не виждам как няма да има. Нидерландия, Румъния също си мисля, че ще видиме гол, така че потенциално в тези двата може да видиме нещо интересно, или много голове, или никакви. Затова тук на Португалия, Словения, Давид срещу Голиат, мисля, че няма да видим това, което направиха днеска испанците с грузинците. По-скоро може да протече мача някакси като Англия, Словакия, въпреки че не вярвам да се стигне до там. За мен Португалия ще си бие с 1 или 2-0 съвсем спокойно и ще продължи към следващата фаза, където ще чака победители от Белгия и Холандия. За всеки случай осигуряваме с едно равенство и даваме под 2,5 гола, за да дигнем достатъчно коефициента, защото на 1,3 на португалците да сложиме двоен знак, отиваме на 1,12 или нещо такова. Това под 2,5 доста ни вдига в случая и се получава доста приличен коефициент. Слагаме малко, защото не сме алчни, нека да фащаме по-често и по-малко. Ако пък губиме също незабележимо и така. Това е от мене, стискаме си палци и така, каквото ви харесва играете, каквото не ви харесва не играете, разбира се. Яваме тук какво става. Фламенго Крузейро, имаме гол, добре, тук чакаме. Имаме и Копа Америка сме пуснали, ама те не са за видеото. Тук гониме също малко интересно за локче. Тук Фламенго сме го играли 2 пъти, там сме го играли над 2,5, само на 2,10 да е по-простено. Тук служихме да има и едно голче към това 2,5, за да го направи 2,50. Малко пробваме на Ямайка с равенство и под 1,5, защото си мислиме, че Ямайка ще я пуснат, ако ще правят равен, ще е 0-0, тъй като Венецуела с 100 хикс ще продължи напред. Едва ли ще си вкарват голове в Латинска Америка, специално пък тези. Ако не, може да пуснат Ямайка, напълно вероятно е, но тук е доста рисково. По-скоро го играете под 2,5 и би трябвало да е сейф, защото матча или ще е хикс или... хикс от всекъде трябва да е. Добре, айде, до тук, чао.